поне е на пътя, защото преди малко я виждах в борчетата. Дани е там. Трябва да се намеря очилата някъде. Ето затова си чупих ищеките и никой не можа да слезе на време заради мен. Леко. Ние сме с ниска скорост, но ти се завъртя. Момчето ми се чупи автомат, човек. Копаеш. Казару. Не може. Да си направим някакви филийки, да си направим малко салатка. Да ядем зеленчуци, да не ядем. А хлябка да има протеини. Той ги няма. Примяйте. Така да има. Мисля, че е лошо ли? Не бе, дай ще си вземем хубава бира. Стискаме палци да обърне на сняг, защото за момента, доколкото виждам, е затворен лифта нагоре към Безбок. А ние долу няма да караме със сигурност. И май обръща да ти кажа. Да, то ноември вали сняг. Дани има рожден ден и отиваме, вече сме в Добринище, ще прекараме един уикенд, карайки сноуборд, ски и забавлявайки се в Банско. Положението е направо с ските. Спирам и... Шала, къде ми сложиш шала? Ти някъде тук ги твърнеш работите, ето. Благодаря. Сноуборда с нов скин. Да кажем на хората какво се случи. Ами, не работи. Пистата. Нагоре, само до междинна станция. Надолу нас не ни устрои. Надолу е черна писта. Надолу е Ние черна затова не писта. сме се пускали от От междинна междинна, да, станция. защото надолу. продължава, че... Да, да пък... в същото време нямаме време за Баско, защото имаме сега половин час, може и малко повече надолу, тъй като условията не позволяват да караме по-бързо. Природата е и каквото каже и това е. Да, а сега отиваме да празнуваме. Гледаме пак, къде да дам този мигач? А ти даде ли навигация за това? Не, но за начало просто слизаме надолу, то няма много къде. Да. Сега ще ви направя рум тур. Врата, баня, спалня, куфари, Дани, масажен стол, телевизор и понеже имаше само кана, ние добре, че си взехме кафе машинката утре да има как да пием кафе и хладилник напълнен от нас. Оп. Терасата трябваше да е по-голяма и да има къде да се седне и така нататък, но оп. Даже е общо. Ох. Но нищо да е, пак е яко. И сме в центъра на Банско. То съм надолу и чакаш ми виси. Изненада! Ти. Заповядай. Картичка. Парти, парти. Парти, парти. Парти, парти. Още не сме дошли и вече имаме нужда от туалетна хартия. Но тази дама беше оставила половина ролка туалетна хартия,
което е крайно недостатъчно, предвид, че ние нямаме и салфетки. Така че... Хората не ги интересува твоята туалетна хартия. Айде да ходим навън да правим някакви по-интересни работи от туалетната хартия. Не, малкото да се разходим, като не можахме да караме. Скандал. Май го топя тук. Миксата взехме микс. А ти колко неща си взела? Кико ще пуска. Добре, Кико това го ще остави. пуска във флаш. Какво е флаш? Кой е Кико? DJ Кико във флаш клуб. Еде. Да пусти всички тия работи. Може ли поне един глас да вземеш само? Ма как е? Ма той единия е за цвят, другия е за... Без цвят. Добре. Още това. Тук има моп. Ела да ти покажа къде има моп. Виж. Ма той е един. Човек, добре, къпим се и вътре е такова Локненското езеро. Локненското езеро. От Локва идва това езеро. Името идва от Локва. Се откъпим се и с тая локва вътре. Така че според мен е най-нормално и разумно човек да има моп, защото не са отделни туалетните и банята. Айде стига се обяснява, давай да ходим. Имаш нужда. Имаш нужда. Дори да хвърлям буклук. Води много яко. У нас няма. Айде. Трябва ми яке. И коя е? Аз и качих всичките. Не. О, не си го сложил. Ай, ти сега ще се качваш да ми го вземеш. Човек, кое е яке? Бялото ми яке как? Добре. Няма излизане. Аз бях в шок, че ти си от колата, но ще вземеш предаваш с колите. Пак на обратно. Значи държаме 3 часа в тази стая и сега не може да тръгнем и вече почна да вали отново. Вече почва да бъде. Да. Ама тук. Опа, нищо няма. Не, чакам те. Да. Сега по-нагоре ще излезем на главната улица и ще гледаме. Ние предния път бяхме сядали на една готина, помниш ли? Беше много яко. Беше? Беше хубаво. На лов сме за таверна. Идеята беше да седнем на ресторант, обаче Дани реши, че тук вайба е за таверна, така че... Механа, не таверна. Каква е разликата между механа и таверна? Нямаме таверната, не е ли по-гръцко? Добре, механа. Отиваме да търсим механа. Лютичушки боб. Местна храна, лютичушки и боб. Да има огън. Музиката, няма проблем. Но все Музиката пак да има... няма проблем. Няма Но все проблем. пак да има някаква музика. Само да не е гръцка и чалга. Не, гръцка не, че тук. Ми да, се Не чуваш върви едно чалга, място. не харесваме. По-скоро нещо излева дедуха и дути. Окей, добре. Делю. На фритура. Абе, окей. Доста яко. Какво правят на това? Влизаш ли? Да, чуеш музиката? Да. Му почукам. Викаш Гладни някой. сме. Гладни сме. Rabbit in a childish fashion, place it, don't know. If you like lyrics, say here, don't have a laugh to their face, fashion, the face. Я кажи къде сме. На кърпичната Дядо... някъде. Дядо нещо си да, някакво... Скандално е. Да, скандално е. Но певица в момента. Много яко. Байганю се снима с мене, което е... Човек,
Малко е странно. Малко е кринч. Но, anyway. Трябва да преварим това. Това трябва да се измие. Да се измие. И тези да се хвърлят. Една машина. Ама остави сега да няма пълним и нея. Все едно съм сервирала листо. Не, сандвиче. Айде, закуската е готова. Какво става? Караш ли? Чакаме. Значи опашката е само 10 минути ни трябваше да стигнем от началото до края на опашката, така че това ще видим какво става. За първ път караме в Банско, чували сме за добрите писти и за голямото чакане. Започва. Така, виждате тази усмивка, ама положението никак не е смешно. Имаме счупени щеки. Първо качване. Какво стана? Не разбра. Не, знаеш проблема към беше? Аз бях проблема. Така, верно ли? Да, защото бях стъпила на това. на това, което И се трябва да опитваш го да дигнем. дигаш, ама го Да, и тъпаш. за това си чупих и щеките и никой не можа да слезе на време заради мен. Оле, не. Добре, значи не са младежите с сноуборда проблема. А какво правим сега? Еми, дай ходим там Аз да без видим. щеки имам, карат хора без щеки, ама аз не съм толкова смела. Еми, да ходим там да питаме дали може да си купим някакви щеки. Или какво. Или да наемем. Аз не се съмнявам тук да има, ама да видим. Миша, можеш ли да ми освободиш разките? Да, ще освободя дръжма. Добро утро, добро утро. След малко ще ви разкажа вчера как мина. Но сега се оправяме да ходим към Добринище. Бързо, кафе газ. Айде. Нашето кафене не работеше, но си взехме дъбов, което е много яко също. Банчета брутална. И баничка. Слънцето се опитва да избие Да, горе ще от изпука, облаците там е на безбок страшна 100%. Да. Ние не сме им снимали вчера карането, защото решихме да се качим на Тодорка и да пускаме зелената писта. Като... Синя, няма зелена там. Синя, извинявам се. Като Дани по принцип си наема ски обувки. Да, от една страна ски обувките и този път нещо не паснаха, не бяха окей. И на слизане от единия лифт
си щупи щеките. Въпреки това се качихме догоре, решихме, че ще се пускаме. Тръгнахме надолу, беше много як снега, имаше прясно натрупал сняг, пистата е широка, много беше готино. Обаче Дани без щеки и с неудобни обувки просто не се получаваха нещата. Тя падна веднъж, тя принцип не пада, в смисъл. И това е, че тя има дискова херния и всяко падане е доста опасно, особено като няма щеки, тя не може да се освободи. А пък аз карам надолу и трябва да свалям сноуборда, да се качвам, да й помогна да се освободи и така нататък. И решихме, че това е опасно и по-добре е да се върнем и да слезем с лифта долу и да караме долу на паничките. Беше много тъпо. Трябваше да се катерим това, което бяхме карали, което не беше много, обаче е супер тегаво после нагоре с сноуборд, всичко, то горе печено слънце. Много беше тегаво, качихме се. Нямаше Дани очила. Ще ми изгорели очите. Аз не, между другото и аз, защото аз имах очила, ама не си ги сложих. И просто реших, че това е. Ще се сбогуваме с деня и карането. То без това вече беше късно. Обаче това, което си казахме, че няма как да не се минава и през това нещо. И карането не е само изкефване на макс. Не се изкефваш на макс. Като още си в началото, нали? Ние не можем да пускаме червени писти. Реално Банско е страхотно и пистите са много добри. Условията са супер, но според мен за хора, които са advanced. Не мисля, не съм съгласна тук. На мен беше супер тази писта. Просто на теб екипировката ти не беше окей. Екипировката ми не беше окей, в интересни истина. Мисля, ти караш много по-добре от това, което беше вчера. Да. Не беше пистата проблема. Качваме се сега към Добринище. Да, друго, нали, е хубаво да отбележа, че на Банско пистата наистина е много яка, пистите са много яки, всичко е супер добре организирано. Реално не чакахме даже толкова много за лифтовете, въпреки че са огромни опашки, те вървят супер бързо. Но все пак Банско не е моето място, малко ми е в повече туристическо. Почти не се чува. Леко. Моля те. Споко бе, ние сме с много ниска скорост. Ние сме с ниска скорост, но ти се завъртя. Да бе. Намали. Защото се опитах да отидам да му дам на то да ме изпреварва. Не отивай. А пък там има много сняг. Не отивай, моля те. После ще ви кажа за Банско. Айде, Пикло. Не си ски този път и всичко. Виж какво съм ти и взела. И готова с... Кой е това? Късмет, че? Може да ми го отвориш, че съм се на ръкавици. Един и същи урок ще ти бъде представен в различни форми, докато го научиш. Чери къс кот. Това е и за теб. Да, моето ще е. За слизането от лифта. Толкова е лесно да поправиш другите, толкова е трудно да поправиш себе си. Оскар Уайлд. Аз ми ще са разменени. Да, малко да. Айде. Ами народните не си. Като цяло. Особено в сравнение с Банско. Хората са по-мили. Да. После ядене. Първо каране. Как е? Първо бира, после караме. Да. Много яко, нямам търпение. Хайде. Вече ме странно се чува. Странно ме се чува. Той как да ходно, викам аз съм като модели, да. Ей, там.
Имам ново откритие. Ами аз не карам Goofy, карам Regular. Обаче до сега, понеже старите ми автомати бяха много големи за мен и нямах никакъв контрол над дъската и не можех да усетя всъщност контрола, който сега имам, който е с десния крак, както си е нормално. Така че ето толкова сме лаици, но няма значение, този път караме. Караме ли? Дани е там. Пак тръгна по по-трудната писта. Чакаме. Изгубих Дани. Вече от доста време малко се притеснявам. Обаче извъннах, каза, че е добре. Вече е близо. Спря сигурно да си почине. Беше почнал доста да се движи. Та би трябвало всеки момент, ако тръгне, да се появи. Поне е на пътя, защото преди малко я виждах в борчетата. Ето я! Изгубихте! Момчето му се щупи автомат, човек. Що? Какво стана? Не знам, просто свали стика и му се щупи автомат. Ама кой ти дойде ти помага ли? Да, едно десенце на 12-13 години. Стига бе! Слезам да ми помискам, не дей. Той слезе. И... Гати тъпто, как слиза? Щупи е това. Ето, Много тъп. това. Сега тук и аз трябва да хода. Искам да снимам нещо. Да ти снимаш. Не може, като твориш да шуми, как ще снимам? Ние не снимахме като си тръгвахме от Добринище. За първ път бяхме в сезон в Банско, както почнах да казвам, и не бих повторила. По-скоро следващия път бих отишла в Добринище. Първо, самите писти не са за нас, не са за съвсем начинаещи. На Добринище беше много по-готино. Успяхме да си караме спокойно, много по-адекватни цени. Нямаше такъв ръж, беше супер. Тръгнахме си оттам изморени, щастливи и се прибрахме при кучето. Зайче, байче, здравей! Ти щастлива ли си, че сме си вкъщи, Велека? Изкарахме няколко дни в София и тръгнахме за Ямбол. Виждате, вече сме с мартеници, връщаме се реално от Ямбол, но карахме си супер там. Имаше кукери, така че случайно попаднахме и на кукерите. Да, това беше интересно. Имахме една вечер, в която излязохме в една готина бирария в Ямбол. Имаше жива музика, забавлявахме се много. Много е яко в Ямбол. Това ще остане за векове.
ли аз снимам? С изгорелите филийки. Тони, здравей. Починахме си, там винаги си почиваме супер много. Мислихме да снимаме, обаче просто толкова ни беше спокойно и с нищо не ни се занимаваше буквално. Прибираме се вече, кучето е там, то спи за щастие, защото иначе повръща, ако не спи. Включвам тези 2 уикенда, изкарваме сега 3 дни в София. 3, нали? Ако Да. днес не го броим, Днес като... и петък не го броим пълня, 3 дни изкарваме в София и отиваме към Пазарджик. Ча-ча. Скоро.